най-голямата терористична държава на света убива невинни, и то много, с хиляди, и никой нищо не прави, всеки одобрява. Зеленски за болницата, която беше взривена, мисля, че беше детско отделение, не съм сигурен, но може би и детска болница. Булевард Лука, целият западен свят също. Като си има на предвид, че предния ден Русия предупреди, че ще бъде бомбардирано, защото има данни, че там се крият войници и техника, не знам, там нещо от сорта беше, но бяха предупредили от предния ден, че ще взривяват там, ще атакуват там. Можеха да изнесат хората, за да не загинат. Не знам колко лица са бяха загинали. Интересно ми е сега, защо този Зеленски не каже, че Израел, Нетаняху и Доналд Тръмп са терористи, които бомбардират чуждата страна. Защо Запада не казва същото? Мисля, че е време да се осъзнаем ние българите, поне за нас можем само да си отговаряме, и да спрем да подкрепяме и Украйна, и Америка, включително и Русия. Нито една страна в това отношение не трябва да се подкрепя. И не знам дали мога да се направя аз партия. Ясно е, че не съм много вещ в някои неща, но в човечността и в това как трябва да гледаме с един аршин на едни и същи действия, мисля, че ми е правилен ориентиран. Така че, ако се направя партия, се надявам да бъда подкрепен. И това, което мога да гарантирам, е, че аршинът ще е един и същ за всички.